Е, добре, сега ще стигна тук до задъна на улица. Не, молец. Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря. Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие сте с Fortnite и днес ще решаваме един супер належащ въпрос, който отлагаме твърде дълго време. Заедно с вас ще дискутираме дали Fortnite започна да умира. Казах го. Преди да започнем обаче, имам две супер яки новини за вас. И първата е, че искам да благодаря на всички, които са използвали моя Supporter Creator код и са ме подкрепили. На вашите екрани в момента върват последните, които са изпратили снимки в нашия Discord сервер. Така че ако и вие сте ме подкрепили с моя код и сте си купили нещо за V-Bucks, може да го изпратите на някои от админите в Discord и ще ви публикуваме в епизод като този. А ако все още не го знаете къде е, може да отидете в item shop-а долу в дясно Supporter Creator и да въведете тага. Наживо ще го въвеждам. Дъкла. Shares. Така ще помагате изключително. Опа, също забравихме, хора. The Clashers. От време на време въвеждайте го, защото както при мен през 14 дена се рефрешва и е хубаво да си пускате да видите дали съпортвате. Така че на вас нищо не ви струва, безплатно е, благодаря на всеки, който го въвежда и помага. Сега обаче стигаме до втората новина. Варненци, специално за вас организираме супер як ивент, свързан с Fortnite в новия Delta Planet Mall на 8 юни от 1 часа след обяд. Ще имаме 8 компютъра, ще разцъкваме къстъм битки, но предизвикателството е, че ще използваме само ето тези клавиатури на Тръст Аса, както и мишките на Тръст, и ще е много интересно. Местата са ограничени, затова слушайте сега внимателно как да се запишете. На две локации във Варна има по 250 талончета за участие. Едната локация е инфодеска на Delta Mall, а другата локация е магазина на Ардес на буливар Сливница 120. Вземете си само по едно талонче на човек, не повече, защото така или иначе ще ги събираме на входа. Наградите са осигурени от Trust Gaming, компютрите от Ardes.bg, а домакин, разбира се, е Delta Planet Mall. Всички, които са от Варна или гости на града, заповядайте в новия мол на 8 юни от 1 часа, ще се забавляваме заедно напълно безплатно е, ще имаме предизвикателства, шоу мачове, къстъм игри, а вече е мощен гейминг ден. А фен среща няма да има специално, затова като се видим, там ще се снимаме. Нещо много важно, което трябва да знаете, е, че за да участвате, трябва да имате навършени 13 години. Това са законите на Република България, не можем да ги променяме. И отделно, не всички 500 билетчета ще участват, ами ще има томбола. Шансът да ви се падне е 1 към 7, което си е доста. Сега пръснете по един лайк и пишете долу в коментарите дали ви харесва тази инициатива, а след клипа отправите се към двете локации, които ви казах, Delta Planet Mall и магазина на Ардес във Варна, за да си дръпнете билетче, защото са ограничени. Хайде да продължаваме с клипа. Вече Тарио се е на линия, я кажи едно здравей на зрителите. Здрасте. Между другото, ако все още не сте разбрали, направихме съвместен канал The Clashers Tech, къде ще правим по-дълбоки ревюта на техника, новини и всичко останало. Линк ще има долу в описанието. Отидете да се абонирайте, много яки неща следват. А днес темата е, дай да пускаме направо дулс и да ги почваме. Днес темата на епизода е дали Fortnite започна да умира. И ви питам вас, пишете долу в коментарите вашето мнение. Но не само да, почна да умира. Защо? Липсва и механика, липсват и нови части, липсва и друг вид строителство, липсват и оръжия. Каквото според вас и липсва на тази игра, защото всички отчитат много рязък дроп на играчите. А ако искате, може и да гласувате горе в дясно. Въпросът е, умира ли Fortnite? Да, не. Толкова е просто. Искам заедно да направим един диалог, да помислим защо този световен феномен започна да дърпа надолу. И първото мнение, което ще чуем на линията, е това на Тариоса. Тариоса, здравей! Добър ден! Ти си наживо! Сериозно? В нашата рубрика и трябва да разберем защо Fortnite започва такъв рязък дроп на играчите. Много неща промениха, като за начало Fortnite въобще не си слушат играчите, които играят. Правят си каквото си искат. Тоест Epic Games. Да, да. Нещо като Supercell. Общо, взето да. Хора, сега, аз не съм играл буквално от месец и нещо. Тарио, се при тебе как е? Същата работа, близо 2 месеца не съм пускал Fortnite. Такъв мощен апдейт ми имаше играта, когато я стартирах, че чаках сигурно едно половин час с моя интернет, който е гигабитов. Къде бе, горе ли? Да, има честия, има хубаво оръжие. Ама то хубаво има, ама мен ма няма, далеч съм и рискувам да ме трепат. Тук има някакво оръжие, което за първ път го виждам. О, чакай, чешче. Ти неща, може да се прави нещо. Идвам при тебе. Идвай, защото съм забрал килове, милове всичко. Да, да мислиш, че аз помня. Охо, поне ще се шилдирам. Ако не друго, вече съм на 100% шилд.
Виждам ги другите навънка. Бързо ми трябва някакво оръжие. 100% шилдвика. Дай нещо и на мене. Имам едно мини, айде идвай. На бензиностанцията те чакам. Ами аз съм за тебе. Така ли? Ако имаш ракети случайно... Е, някой те са лутнали. Някой има снайп от някъде. Снайпват... Аз тук май вътре имаше някой. Ай, лоша работа. Влизам. Аз само това имам и... Добре, убих го единия. О, зад мене, зад мене. Аз го убих единия. Нямам нищо, човек. Убих го това. Браво. А така, ще помниш застрояването? Помниш ли? Куче! Няма много варианти. Поне имаме тук зла това вид... темпара. Шит. О! Ще успея! Бя... Нокнаха, ма! Нямам нищо, убей, човек, на кирка съм. Бей го, бе! Обрежа! Бия го! Тъкво ще я ти казвам този вид. Дай почнем новата игра и ще го разкажа. Като каза, че ги помниш киловете и ги трепеш, се сетих за този вид. Помниш куче, знаеш ли го? А, да. Чай го разкажем, защото зрителите могат да го знаят. Двама дядовци, скъпи приятели, има много стари, вече с деменция, с всичко. Стоят в старческия дом и си говорят, че трябва да ходят до магазина. И единия му казва, вземи запалка и цигари. Той е казал, добре, ще запомниш ли? Вземи запалка и цигари, това само искаме. Той му каза, хубаво е, ти за такова мислиш, помня естествено. Но аз ще отишъл, върнал се след един час чак от магазина с лютеница и хляб. И той му казал, взе ли? Другия, взех естествено. Ма какво взе? Еми лютеница и хляб. И първи дядо стои и го гледа. Помниш, куче? Аз вече убих един, не. Така ли, аз два? Идеално. Що не се смяна вица, бе? Тот го знам. А, знаеш го. Да. Чай да си взема тук един... Той има Томи гън. Много е опи. Идвай да го взимаш. Чакай, Томи моми тук, че работата е сериозна при мен. Трепиш ли ги? До мен има някакви. Виждам ги. Пред мене. Идвам да ги правям. Къде бе? Тук в сградата пред нас трябваше да има. Дай бутнем едно дронче. Еги, зад мене. Къде? Къде бе, аз не мога ги видя. Пред мене бе. Един е долу, другия зад него. Аха, видя ги. Добре, то съм ряд. Оп. Никакъв материал. Тема материал, аз нямам патрони. Ужас. Тук има скар, взимай го. Къде е? Ох, с 15 патрона. Ужас. Дрончета летат. Стрелят ме от някъде, човек. Много спешно ми трябва... Мен ми трябват патрони. Е на тебе, как гледам. Ми с 15 съм на скара. Аха, видя го. Идвам. Убил го. Браво е. 4 кило, човек. Стига, бе. Да. А ти си играл нон-стоп тази игра. Не, не съм играл 2 месеца. Чепи малко кафе. Не съм се събрил още. Ах, аз още не съм пил кафе. Е, добре, сега ще стигна тук до задъна на улица. Не, молец. Добре, малко съм. Има някакво такова летящо, какво има на него? Е, той е като костенурките в това. О, той има честа, тук не е лутвало. Ти си най-големия лутър на света. Какво трябва? Е, там са били, или може би са стригали. Ето ги. Е там, да.
Е, сега ще го видим и ще го прибием. Намерил? Да, ето така има един. Няколко пса. Ау, как се разна на единия. Аре бе, ела тука. Добре, те ни мърдат, сериозно ли? Аз мисля, че ще доджват, те нищо не правят. Те бягат от зоната, бе. Ими, дай да ги пресечнем тук, като бягат от зоната. Сега въпрос е да намерим хората. Ето ги, ето ги. Вътре? Аха. Ох, на единя как за малко да му отнеса главата. Това да ми минава така лесно. Пойса, пойса. Ей, това ма е на криво. Ето ги. Единя е нокнат. Убей го. Кой са идвам? Е, лепна ма. Горе, най-горе. Чай, че зоната пак тръгна. То сега ще бяга, не? Бяга, аз имам метките. А Rift to Go имаш ли? Не, нямам Rift to Go, ама ще се оправим. Как? Тя е много далеч. А, той е тук май, бе. Чакай, чакай, чакай. Ела тук. Ето го! Ей! Аз мисля, че е тръгнал да бяга. Е, няма, умирам, не мога да... Тарио се лепнаха на. Е, не можах да пусна той. И така, скъпи приятели, третата битка от едномесечното ни отсъствие от Fortnite. Тарио се справя подозрително добре и вече го обвинявам, че играе без мене и си разцъква сам. Докато аз съм пълен леш, както обикновено, но вие може да гласувате дали Fortnite започва да умира или горе дясно, или оставете по едно коментар, че да си поговорим малко по темата и кажете защо това се случва. Защо според вас Fortnite започва един дроп в играчите и то много сериозен и в стримовете и във всичко? Ще няма други хора ли? Ми, аз не виждам до момента. Ще взема една помпа за всеки случай да се въоръжа. Къде? Ето го! Нямам оръжие! Минус 40! Ей! Добре, нокна го. Тя го убива, че ми трябва оръжие. Би го и идвай да дигаш батите. Ако знаеш, тя ти кажа. Кой скочи тука? Оп, оп, оп! Убей го. Това, какво ти става, бе? О, още! Убей го. Добре, тоя са брои вече за мой. Аз си го наточих. Кога наточих бях по 39, чай на 5 съм. Истина неща е някакви collectables. Fountain Junk Junction. Тук има някаква схемичка, ако не си я взема, да я вземеш. Къде си? Къде съм? Мале, нямам нито едно. Не, тука. Намерим нещо за хилта, бандаж. Да. Мале, той ние сме много, и двамата сме много зле с хилта. Да, искаш ли ти дам една идея? Дай. Да се нокнем. След като са... не, няма смисъл да се нокнем. Кемфайрч. Кемфайрч, още бандажки. Еми... Пускай и дай малко бандажи. Знати бандажки и да се мятаме. Видя го, ама. Къде избяга? Аз имам снайпер, казвай къде си. Тук долу. Къде? Там е, ама... Ето го. Минус 37. Ей, как бяга като малка мравчица.
Уф! Перна ли го? Не, за малко. Ей, чупих му това. Той много бяга, бе. И ти ли му чупи? Да. Минус 37 още. Оооо! Със сигурност му чупих щита. Двама. Ей, а как му мина наистина? И на мен е така. Ей, стига, бе! И те са снайпер, те че внимай. Да. Ай, един има на цъвка. Къде отидаха? Пингни ги. Там са. Ай, стига бе, как им се разминава всеки път наистина. Толкова го целим отира в стена, ще не гатим етапа. Има апаратка зад нас, пред нас де. И спер, ще си я взем. Тука да го запалим този огън, а? Ми запали го да се хилниш. Ела, че дам мините. Да. Ти ли стреляш? Да, е, там са. Дай мините. Да. Чай, че... Таквото е, вземи ги. О, вау! Аз как мацапна и той не разбира. Откъде? Где бе? А, отстрани бе! Аз се чуя откъде има стреля, той отстрани. Дигай ма. Стой. Ой! Той е лош. Да. Тук направо се. Къде е бе? Зад тебе. Не бе, зад тебе. Еги. Не, ляво. Ляво бе, долу бе. Не мога ги вида бе, човек. Оле, ужас ма. Аз мисля, че отгоре някъде ма стрелят. Не бе, тъй като цяло май Battle Royale игрите позамряха. Нит гледам в YouTube, нит в Twitch се стримват. Еми, то е едно и също, че екрана или късно, нормално да ти омръзне. Нямаш особено голям стимул да играеш. И Apex беше толкова голяма надежда. Да, Apex в момента в Twitch гледам едва 10 000 гледане. Къде? До мене. Че, с снайпер. Пия чак джага. Не трябваше тук. Пи, той е за тоя. За това ли е? За стената, чакай. Ай, готов е. Идеално. Има си снайпер, че. Че, има още хора. Има, да. О, добре. Напарах и помпа. Аз не съм си долутвал къщата, връщам. Опа, ей го, тук е. Къде? На малко е, добре. Готово. Как бързаме за лута и двамата, ей ще ме изпривари. Какво има? Снайпер, че има. Нямам другото, не ми трябва. Тук трябва да има... трябва да има самолети. Хора. Къде има хора? Ти го правиш там, бе? Е, свали ма тоя. Двама са. Направо ме унищожиха с кирки, човек. Там, бе. Ми ти се моташ. Еми, сега ще се опитам да дойда. Надявам се. С зиплайна? Да. Ще го фана. Единия ме заобиколи отзад. Охо. Приема снайпът? Охо. А, горе. Единия слиза даже. Той как така се сменя посоката, бе? Лесно.
А! Покажи му откъде изгрява слънцето. Еми, то хубаво, ама. Няма, не мъзимай мен, давай. Утрепи ги, убий ги, отмъсти. Питвам са. Давай, Тариусе, вярвам в теб. Ей! А, ела при мен, ела. Няма материали, обаче. Дойде. Ай, стига толкова Fortnite. Играеме цял час и нещо, скъпи приятели, да разцъкаме малко от един месец. От един месец не сме играли. Наистина работата е зле, поне при мене. Тя винаги е била зле при мен, както е. Днес решаваме умирали Fortnite. И финалната присъда, Тариус, каква ти е на тебе? Еми, средна работа. Не е умряло още, защото има адски много хора, които играят. Има още. На път е. Съгласяваме се, че е тръгнала по този път надолу, ако не измислят нещо ново, ще продължи все по-стремоглаво да се спуска. Но това е положението, скъпи приятели, не забравяйте да гласувате и да пишете коментар според вас какво се случва с Fortnite и разбира се да пръсте по един мощен лайк за подкрепа и да се абонирате за канала с камбанка, да не изпускате следващите епизоди. Ай, чао от нас! Чао, чао!